Здравейте хора, аз съм Плиз22. Днеска ще играем Викинга Древ. Аз ще бъда в вашия филмче в ролята на Роба и владетеля. Аз съм владетеля и скамчиците. И днеска той е тук с нас. Той няма говори клипа. И аз ще му дам задача какво да прави. Така че аз съм най-добрия. Аз съм владетеля с скамчиците. И ще видим когато почнем сериала. Да. Къде са ми, какво прави, не ми се обаждай. Добре. Много обичам, като ми звънни и като кажеш къде си. Дай пъти ще правя сериал. Добре. Роби. Абе. Как ще без език. Искам днеска да ми правиш една туалетна. Разбра ли? Айде. Искам да гледам. Давай, Роби. Бързо, Роби. Нямам да имам време. Една мисака. Роби, готов ли? Роби. Добре. Роби. Ти ли се е закал там? Ами кой се е закал? Се. Се. Не разбирам, маяк се е закал там. Станах туалета.
Роби, нямам так на хартия. Нямам туалетна хартия. Благодаря. Да пуснем водата. Оли. Който соли. Ами, добре. Верно. Предпочетка ми. Това, Роби, ще ти намаля камшиците. С 2%. Ами, това ще е моят кинев за много време. Благодаря. Сега пак ще мога страшно. Това. Так го дам. С тези 3 пажури. И малко ененца. Мъгливчета! Мъгливчета! Къде е земята? Това. Сега да отидем в мината. Нямам мина. Трябва да се направиш. Изроби се дома. Там, където се родил. Разбра ли? Аз ще отида в гората и ще спинкам. Както имам легло в мене. Какво да ти построи, кажи? Мината. Що съм така, брат? Къде ти игро? Къде ти дома, Роби? Къде ти дома? Тук ли живееш? Бакща. Аз не се изказва. Ще имаш по 3 стрели всеки ден. 3 стрели. Така че, това сте за къмшиците. Да, тая имаш 3 къмшика. 1, 2, 3. 3 къмшика. Вот тук. Вот това. Това е моят дом ли? Благодаря, че ми подаряш. Аз направя някаква стъпка тук. Ами... Бе, Роби, ще имаш по малко стрели на всеки ден. Много късно ти вземам. Това ще ти днеска стрелите. Сега 2 камшика. Аз ще спа.
Отива в гората да се върна. И така да живях. Роби, трябва да се отправиш дома. Трябва да се отправиш. Добре хора, с този епизод за... Аз съм водителя, а той е Роба. И той е сега тук ще направи миничката. Това е първа част от нашите клипове. Да, И да Роба. знаете, аз съм Виктор Акадрев. Просто не говорих, защото за да е по-як клипа. И ако не сте разбрали нищо, ще ви кажа, аз му казах, че това ще вече е неговия дом. Аз съм на Survival, той е на Крети, за да може да снима как съм направил тази чудосия. И този клип е без мислица. И чао от мен. И от мен. Да, виждане. Се видим в следващия клип.